В емисията ще видите. Комисия от Министерството на туризма започва проверки на плажните ивици. Проект за подобряване на околната среда в Бургас представиха на кръгла маса от бургаската рафинерия. Отбелязваме Световния ден на кръводаряването. Добър вечер на 14 юни. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. БЧК Бургас и отделението по трансфузионна хематология на УМБАЛ Бургас отбелязаха по традиция Световния ден на кръводарителя, като отличиха заслужили кръводарители от областта. Всяка година на 14 юни по целия свят се отбелязва Световния ден на кръводарителя. На най-отличените кръводарители и личности, които са допринесли за популяризирането на доброволното и безвъзмездното кръводаряване, както и за спасяването на човешки животи, имаше специални отличия и награди. Фокусът на тази годишната кампания на Световната здравна организация е върху кръводаряването за спешни случаи. Успешна традиция се наложи между Български червен кръст Бургас и отделение Център по трансфузионна хематология към УМБАЛ Бургас на този ден да събираме кръводарители, не само дългогодишни кръводарители, но и кръводарители, млади кръводарители, за да може да се популяризира доброволното и безвъзмездно кръводаряване. Днес тук ще връчим благодарствените грамоти, разбира се, един скромен подарък от Български червен кръст. Идеята е наистина да добрият пример да се мултиплицира и да има повече доброволни и безвъзмездни кръводарители. Целта на инициативата е да повиши информираността на хората за необходимостта от безопасна кръв за спасяване живота на нуждаещите се, както и да се изрази дълбоката благодарност към всички тези, които доброволно и безвъзмездно са дарили и продължават да даряват кръв. Цяла България имаше голяма вълна, много болни и много прекарали болестта, така че имаше голяма необходимост от кръв за кръвна плазма, но за съжаление много малко хора се отзовават на призивите за безвъзмездно кръводаряване. От тогава реших при всяка възможност, след като мине необходимото време от няколко месеца, да дарявам кръв. Това е. Чувстваме много удовлетворение и гордост, че съм помогнала дори на непознати. От отделението по кръводаряване призовават всички желаещи да дарят кръв. Те могат да го направят всеки работен ден в жълтата сграда зад ДКЦ-1 на Първа поликлиника. Въвеждане на заплащане за кръводарителите няма да прекъсне лошите практики в момента за търговия с кръв. Това е становището на Българската асоциация за доброволно кръводаряване по повод готвени законодателни промени. Платеният дарител е рисков, смятат експерти и настояват да се работи за насърчаване на безвъзмездното кръводаряване. Според законопроекта кръводарителите ще получат по-високи суми за храна, тонизиращи напитки и пътни разходи, както и ваучер на стойност половин средна надница или 41 лева и 70 стотинки. Предложението са повърхностни и козметични и няма да решат проблемите с търговията с кръв у нас, смятат от Българската асоциация за доброволно кръводаряване. При наличие на интерес, рискът да се скрият противопоказания, за да се вземе заплащане, е огромен. На практика хората, които даряват в момента доброволно, ще продължат да го правят безплатно, а хората, които злоупотребяват и търгуват с кръвта си, ще продължат да вземат пари и от близките, и от държавата, което е пълен абсурд. От асоциацията приемат положително 2 дни отпуск за кръводарителите, който е бонус без аналог в други държави, но са категорично против начина, по който сега се събира нужната кръв. Огромните проблеми идват от бележки, които се искат от кръвните центрове, за да се изпрати кръв на болниците, които са абсолютно нерегламентирани и незаконни. Според организацията трябва да се работи върху образователната система с акцент на значението на кръводаряването, което да накара всеки един навършил 18 години, без противопоказания, да започне да дарява кръв доброволно, не защото някой близък има нужда.
Възможности за подобряване на условията на околната среда в Бургас представиха на кръгла маса. Новите технологии в тази насока ще бъдат приложени по проект, който реализира бургаската рафинерия. Проектът Life Water Oil цели да намали потреблението на вода от нефтозавода чрез усъвършенстване на пречиствателните съоръжения. Предвижда се внедряване на специално разработени биоактиватори, които разграждат замърсителите и неутрализират неприятно миришещите вещества. В количествено изражение това означава на година около 400 000-420 000 тона свежа вода по-малко, консумирано от язовир Мандра. Прилагането на биотехнологичните активатори ще донесе редица екологични позитиви на рафинерията и региона. Те предотвратяват формирането на емисии на сероводород и други сулфид, съдържащи съединения в околната среда, разграждат замърсителите в пречиствателната станция и дозират специален течен аерозол, за да разрушават генерираните емисии на неприятно миришещи вещества. Емисиите от сероводород от този поток отпадни води от Елой очакваме да паднат с около 90%. Консумацията на електроенергия от централна пречиствателна станция в резултат на новото оборудване почти два пъти да намалее консумацията на електроенергия. Емисиите от въглероден диоксид, т.е. от парникови газове, както споменах, с около 1200 тона на година. И емисиите от замърсители в отпадни вещества, в отпадните води, извинявам се, очакваме с около 70-76 тона на година в зависимост от това колко успешно се справят биоактиваторите и пречиствателната станция. Технологичните решения в рамките на проекта ще се реализират през следващите две години. В момента се извършва работно проектиране по основните технологични решения. Поетапно ще започнат да бъдат въвеждани, като до август 23-та или евентуално с малко закъснение, все пак е технология и така. Очакваме до края на 23-та всичко да е инсталирано и 24-та да работи в пълен мащаб по проектните решения. Като цяло внедряването на новите технологии ще донесе по-ниско потребление на вода от язовир Мандри и ще спести вредни емисии в атмосферата. Новите проектни решения могат да се ползват и в други производства. Идеята се реализира съвместно с Община Бургас, италиански партньор и университет професор доктор Асен Златаров. Това наистина е един много важен проект за Бургас и региона, тъй като засяга много важни теми, като намаление потреблението на прясна вода, свързане с качеството на атмосферния въздух и биологичното разнообразие, разбира се. Много е важно и за Бургас да участва в този проект, тъй като адресира много важни теми, по които вече работим и допълва и допринася за тяхното развитие. Нашата роля в проекта е активно да подпомагаме Лукойл, водещия партньор, в разработването на методика за идентифициране на неприятните миризми, тъй като най-вече сигналите на граждани, знаете, за Бургас са свързани с неприятните миризми в атмосферата. И тази методология ще ни даде възможност да минимизираме тези сигнали, да минимизираме и процеса на генериране на миризми. Проектът Life Water Oil получи частично финансиране от Европейския съюз по програмата Life като инициатива, подобряваща екологичната обстановка в региона. Това е проект с голямо значение за развитието на един курортен град, какъвто е Бургас, и не само Бургас, но и целият регион, нали, за туризма. И ние като областно управа, разбира се, подкрепяме подобни проекти. Ние можем да ги подкрепим най-вече с това да осигурим необходимия достъп до държавната собственост, за да могат успешно да бъдат реализирани тези проекти и всякакви други административни пречки, каквито има. В това отношение ние сме отворени да помагаме и да съдействаме за реализацията на подобни важни, от жизненно важно значение проекти за страната и за нашия град.
Експерти от факултета по технически науки на университета професор доктор Асен Златаров ще проведат мониторинг на екологичната ефективност на новите инсталации. Ще направят оценка на намаляването на нивата на емисии и повишаването на качеството на въздуха. Специално внимание ще се обърне на наблюдението на въздействието върху защитената зона Мандрапода. Технологичните решения в рамките на проекта ще се реализират през следващите 2 години. Над 110 000 седмокласници и десетокласници се явиха на национално външно оценяване по български език и литература днес. Изпитите се провеждат в училищата, в които учат. За да могат да влязат, учениците трябва да имат документ за самоличност. Задължително е да пишат с черен химикал. Изпитът за 10-ти клас започна в 9 часа, а този за 7-ми в 10. Малко преди 8 часа в Министерството на образованието бе изтеглен вариантът на изпита, по който учениците пишат. Има видеонаблюдение и квестори, които следят да няма преписване. Максималният брой точки е 100 и не се преобразуват в оценки. Резултатите и от двата изпита ще са ясни до 28 юни. Комисията от Министерството на туризма започва проверки на плажните ивици от днес. Ще се проверява дали се изпълняват изискванията по договорите за концесия и наем. 52 плажни ивици по Южното Черноморие остават неохраняеми този сезон. За 11 от тях са в ход процедури за обезпечаването им с водни спасители. Проверките на плажните ивици ще бъдат редовни и извънредни, както и по постъпили сигнали. Ще продължат до 30 септември. Ще се следи има ли достатъчен брой спасители, как са обособени свободните зони, какви са санитарно-хигиенните условия. След 2 години, заради пандемията това лято, отпада изискването за отстояние между чадърите. Ще се проверява дали наемателите и концесионерите са оставили 25% от плажната ивица свободна от плажни съоръжения. Стикерите по стъклата на автомобилите за годишен технически преглед и за страховка гражданска отговорност да бъдат забранени, както и всякакви други документи на хартия, фактите, от които могат да бъдат установени чрез електронен регистър. Тази промяна предлагат в Закона за електронното управление. Проект на промените бе публикуван за обществено обсъждане. Премахването на стикерите от стъклата на автомобилите като пряк ефект от приемането на закона ще спести разходи на гражданите. Въвежда се и електронното връчване на глоби, но единствено ако глобеният гражданин или бизнес е съгласен да ползва този начин. Актовете ще се връчват през системата за сигурно електронно връчване, така нареченият държавен имейл. С промените в закона се въвежда и забрана да се изискват удостоверителни документи, които да бъдат носени от гражданите. Вместо това, чиновниците ще си ги теглят автоматично от базите данни на различните регистри. Тази промяна обаче ще удари сериозно приходите на общините. В последните 6 години 14 пъти е нараснало издаването на документи от Националната база население, което носи до 1% от собствените приходи на местните власти. Заради това от Министерството предлагат общините да получават финансова компенсация от държавата за тези. Предлага се и отпадане на изискването за наличие на квалифициран електронен подпис за почти всички електронни услуги. Вместо това гражданите ще се легитимират електронно чрез е-идентификатор. Тази промяна обаче ще влезе в сила от началото на следващата година. До тогава трябва да е готов електронният идентификатор, който вече бе поръчан от Министерството. Идеята е той да може да се ползва през мобилен телефон. Ползването на електронна идентификация също ще се случва през системата на държавния имейл. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.